Здравейте, приятели! Здравейте, прекрасни мои последователи! Включвам се на живо от моята страничка от Баба Фатме за здраве. За тези, които ще ме гледат по-нататъка и се включват за първи път, казвам се Фатме Арун. Здравей! Първите двама, които се включихте на живо, здравейте! Казвам се Фатме Арун и съм привърженичка на алтернативно лечение и здравословен начин на живота. Радвам се да ви видя. Браво, поздравления! Значи сега, днес се включвам. Първо и да поздравя. Отдавна не съм се включвала и просто много се развълнувах, като видях. Днеска е празник на студентите. Поздравявам всички студенти с празника. Много успехи им желая в живота. Успехи и щастие, разбира се. Също така всички имаме деца или внуци. Аз също имам двама внука. Един внук и една внучка, които са студенти. Поздравявам ги от тях от тук. И да продължим нататък. Значи заглавието на моя лайф е защо старите хора казват, когато му дойде времето. И така е. Всяко нещо се става, когато му дойде времето. Значи ще ви разкажа сега една малка част от моя живот, една история. От преди 20 години. Имах една приятелка, аз сега съм на 67, преди 20 години, значи съм била някъде около 40 и няколко, около 50-те. И тази моя приятелка беше 20 години по-възрастна от мен. Но много си пасвахме и аз тогава млада, ходя на работа, тя беше вече пенсионерка и се въртеше около мен и постоянно ми говореше за здравословно хранене, за билки, хомеопатия. Нали, говореше ми жената, аз слушах, обаче тук нищо не влизаше. Защото не е дошло времето аз да ги чуя тези неща. И мина се време, още някоя друга година, и аз вече наближих към 50-те. И в този период на жените, знаете, менопаузи, разни притеснения, дисбаланс на хормоните. И съвсем случайно попаднах на една компания, която говореха за различните добавки, какво трябва да се вземе, как трябва да се вземе. И тази едната госпожа ми даде една книга, на която са описани нещата, но в началото на книгата, много интересно, аз тогава изглежда не съм имала време, описваха всички макро-микроелементи за какво са, как действат на организма, при липса какво става, в повече какво става. И толкова бях се зачела в тази книга, всички бяха легнали вече и в един момент моя мъж идва, казва: стана вече 1 часа, ти какво правиш? Аз въобще не съм усетила и от тогава, като ме хвана тази вълна, да се каже, да се интересувам за здраве, и няколко години така се поддържах с тези добавки, ги наричаме, но много леко изкарах този период на менопауза, като някои от моите връстници, къде с нерви, къде с други проблеми, кости, това, онова. Но аз, благодарение на тези знания, които ги получих тогава, се спасих много леко. И след това при мен вече дойде живата клетъчна храна, която беше капака на всичкото. И тази жива клетъчна храна още повече ме заинтригува,
Още повече навлязах в материята на как да живеем по-здравословно, как да си спасиме. Не винаги лекарствата, нали, трябва да добегнем до лекарства, макар че без тях не може. И така вече 3 години, а от 1 година правя тези лайфове, срещам се с много хора и нямате си на идея колко е приятно, когато някой ти каже: благодаря ти, добре, че се срещнахме, добре, че те видях, благодаря ти, че ми помогна. Това е най-голямото удоволствие, което получава човек от това, което знае и предаде на този, който е, на този, когото е помогнал. И така, вярата и желанието да помогна аз на хората, продължавам с тази мисия. Видишка, благодаря ти за сърчицето. Другото, което искам да кажа, е една мисъл, скоро я прочетах, на Габриела Гарсия Маркес. Другото, което е в нашия живот и е много важно: никое лекарство не може да излекува това, което може да излекува щастието. Така че, мили хора, трябва да направим така живота си, че да живеем щастливо. А щастието идва, когато сме здрави и когато имаме добри, що годи, финансови възможности, доходи, да си правиме удоволствието и да се посвещаваме на своите хобита. Така, сега дойдохме и до моето, да ви разкажа за моето хоби. На предния лайф бях с едно шалче, където това се казва летен шал, където много така имаше коментари и в съобщения ми писаха, че искат да разберат как се прави това, как се плете. Лесно е за жени, които са плели на една кука. Чакай първо да кажа каква ми е преждата. Преждата се казва кристали. То тук се вижда наобратно, няма какво да ви го показвам. И го плетох с кука. С кука номер 2,5 мм. Значи се започва, тази част, където е тук, от тук се започва и е с, как се казва това, троен пълнеж. Значи аз ще ви ги дам после в сантиметри, защото всяка прежда е различно и се получава като размер по-различно може да се получи. При тънка прежда е едно, при дебела прежда е друго. И така започвам. Аз никога не съм го правила и не знам колко ще се вижда тук на екрана, но се прави синдир от, примерно, ако искаме да бъде 17 см от тази прежда, синдир от 18 синджирчета. Дължината е около, това се получава, около 7 см. Така, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Така. И правиме троен пълнеж. Така. Значи, бодваме. Сигурно много жени знаят, но аз пак да го покажа. Един път изкарваме, втори път и третия път. Тук малко от писанията не се вижда. И така, по този начин правиме до края този троен пълнеж. След това, дължината на самото шалче
от 30 до 40 см. Защото, нали, някои хора са по-слабички, някои са по-едрички. И тази дължина, нали, според човека. След това тези синджирчета, това не е обикновен синджир, чакай така да го покажа, това не е обикновен синджир, казва се двоен синджир. И се прави, сега пак така маничко ще го покажа тук, дано да се вижда. И се прави по този начин. Сега, примерно, бодваме тук и както така изкарваме, нали, и се образуват едно зъбче с две. Значи, от лявата страна на зъбчето вземам бримката, изкарвам един път и двойното пак го изкарвам още един път. И по същия начин. Винаги на зъбчето отляво вземаме един път и още един път и приключваме с това. И така се получава двойния синджир. Ще нарисувам и схемичка, доколкото успея да го направя. И който се интересува, ще му го изпратя лично. И така, скъпи приятели, смятам да приключвам моя лайф. Който има въпроси, дали било за здраве, дали било как да си подобрим нашите, как да си докараме нови доходи, които да си подпомогнем, дали да си развием някой хоби или нещо друго, той е в нашите ръце на жените и на мъжете, естествено. Емилия Събева, здравей, Балфатме, Миря, здравей, Запрянка, здравей. Нека да се свържи с мен. Аз винаги оставям телефони за контакти. Имам 2 канала в Viber и WhatsApp, също които са достъпни за всеки, който иска. И много се радвам, когато се свържем по телефон или на месенджер, на живо, за да си обменим енергията. Много често срещам и такива, може би още не са смели така да се появят на личен разговор. Пишеме коментари, пишеме в съобщение, когато кажа хайде да се видиме, нещо не се получават нещата. Но, както казват старите хора, всичко си е, когато му дойде времето. Значи не е дошло времето. Аз съм винаги тук, готова да ви помогна, с каквото и да е, стига да го да е в моите компетенции, разбира се. Емилия, здравей. Емил. Жеков, Жеко, извинявай, Емилия те направих. И така, скъпи мои, живота е прекрасен, стига ние да умеем как да го направим такъв. Преди да започна лайфа, даже и други неща си мислех, но в момента, значи, трябва да правя по-чести лайфове, за да бъда максимално така, без да се притеснявам. Пожелавам ви прекрасен ден, бъдете живи и здрави и щастливи, щастие във всеки дом. Благодаря ви, че бяхме заедно и чакам вашите обаждания, въпроси или ми пишете в съобщения. Обичам ви. Чао!